Айде, Ники. Айде да гледате и да си избери един предмет. Ой! Нормално. Така ще е. Така. Виж. Да, виж. Ела мамо си избери нещо от тези работи. Ще стане заболека. Да много пари. Да, мамо, айде, да, мамо. Навсякъде, да. Притежи си много. Да. Как е лекар? Заболека. Айде, ама. Айде, ви дадем. Добре.